е бизнес, това е работа. Това е чуждица бизнес. Значи ние много използваме тази дума. Работа. Не ми е бизнес. Това ми е удоволствие. Това е твой бизнес и това е на живот и смърт. Ако ти не го правиш, няма как да успееш. Трябва да вярвате в това, което правите. Добре, вярвам го. Това е. Ти вярваш ли? Вярвам го. Трябва да вярваш в това, което имаш. Разбери го. Просто е вътре в професията ти. Твоята визитка е това. Разбери го. Значи собственика, ако, примерно, и къде ти да отидеш, показваш, аз отивам с моите визитки, гарантирам ти качество, гарантирам ти чистота, всеки ден персонал ще мотивира. Това искам да си изградиш твоето име, бе, човек. Къде ти е вътрешния пулс? Къде ти е? Вие трябва да излезете от това, че сте пицари и да станете вече собственици. Вие пак си бъдете пицари, но вече трябва да имате... Да се смени мисленето. Най-вече. Когато ти искаш нещо да промениш, ти първо себе си се променяш и после променяш околните около теб. Пицарите са благородни и по някой път направи отстъпка. Във всяка една фирма това се прави задължително, за да можеш ти да знаеш къде си. Да, в крайна сметка заведението си е наш бизнес и ние трябва да държим персонала да си върши работа, за която им е платено. Да влизаш в кухнята, да ги контролираш. Това е задължение на собствениците, да знаят какво се случва в кухнята. Освен между двамата собственици, синхрон трябва да бъде постигнат и с персонала. Трябва да сплотиш колектива, трябва да го обединиш, да има ядро, за да може да се развива. Иначе как става? Вижте, такава оперативка, такова събиране се прави всеки ден. Вие сте хората, които трябва да свършите. Никой няма да ни оправи, ако вие не се оправите. Аз, когато си видя проблем в ресторанта, не го отлагам. Това са вашите пари, вие от това печелите. Да застанете като мъже и да тропнете с така се тропа и им казваш, това не става така. Мен не ми харесва. Щом не ми харесва, аз го променям. Минавам и кажа, това искам. Но вие двамата не трябва да излизате от ресторанта, за да може той да ви тръгне и да имате ясни правила какво правите. Клиентите са хората, които ви носят заплатите. Задължително е с клиентите да се комуникира и най-вече да знаеш те дали са доволни или не. Клиентът трябва да знае вие какво правите и какво сте силни. Това трябва да ви е емблемата. Хората да знаят, че трябва да идват заради нещо, което е наистина уникално. На 30 години отворих ресторанта си. С мечтата си да го развивам. С мечтата си. И никой не ме караше да си бойдисвам салона и да сервирам. Никой, аз вътрешно го исках. За да стигнеш до тук, ти си мечтал това, което си направил и си вървял напред. Но човек вече на 70 години отслабва малко или много в възможностите си, нали? Но може да предаде и да делегира задачи на то до него. Трудният начин е възпитаващия начин, трудният начин е развиващия начин. Това е към твоите синове ще предадат на техните деца, как се работи. Сега дай на младите. Ти за тях ли си го правил? За кой? Това е за децата ти, човек. Ти си го направил. Така е. Просто се дърпаш назад и кажеш, момчета, вие сте вече напред. Нека да опитат. Дай им шанс. Аз мисля, че това е пътя. Повярва ли ми сега? Повярвай и на тях. Вижте, момчета, време е вие да почнете да си гледате живота, да си плащате сметките и да работите много повече от вашите родители. Най-много се радвам, че вашия баща го направи всичко това благодарение на вас двамата. И знаете ли защо? Защото иска вас да ви промени, за да може това, което той ви е направил 20 години, вие да го продължите. Стегайте се и му подражавайте. И ви благодаря още един път, че бяхте супер ентусиазирани. И ние ви благодарим също. Сега сме отбор.